Аз пак горе-долу е моя памет, че съм по-висока. С него много чудоди, много чудоди. Много чуден, много, дай чуден. Много беше зарадник на Левски. Дайте. Левски беше писал. Левски много ще ги е моя така. Златно момче. Малко се Гърните. Удачата на Заки. Кой ни той песко. Остана с попа, къде ще знае, Я тръпнете по едно уро и... Войводата! Това войводата, бе? Войводата е! А войводата ли? Бенковски! Той ли е? Те е войводата! Това е попа, бе! Чакай! Попа, няма го Бенковски, бе! Валя е войводата! Къде е войводата, бе? Дойде време да спруваш от тиста единия. Аз ви казвам, че ще свърша работа, но вие ми не ловите дена. Знаеш, и ти малко почнах на учинение. Амулет не бе. Да чуем какво ще каже твой мой. Яка се те, каква е статистиката по селата? Какво оръжие са набрали и що немат? То много ти предстои, Село Паня. 15 пушки с готови лице. Всичките на коне. Поибрене. 15 пушки с готови лице. По-високо. Петрич. Стоим войводата да служа, бе. Не се обаждай, бе. Това е бе, аз искам да знам, бе. Два топа. Мухо. 10 пушки с тъчкарски шипене. 12 пушки и бракон. Калугерово. 15 пушки и 10. И Братигово и Батаки, оттам братята са готови. Ама тук има някакви дали статистики. Кои бе? Кои са тея? Его, Антони Гилкине. Всички усилица! Яко ти ще имате, бре? Так се криеш, бре? Антони! Кажи коцала, Имаме топче, имаме пушки, пиштоли, закъсахме с върта. Ще те справим.
щом е за делото, ще се справим. А ние можехме, вие не можете. Бер диаметър, дръжи тук, да чудим войводата и той. Вие знаете готови за въстание? Има ли други? Дали сме готови всичките, а? Дайте да малко тая работа. Братя, аз предлагам първо, преди да отворим заседанието, да подпишем по-едно пълномощно, което да гласи, че само апостолите имат право да дигат въстание, когато сметнете добре. Защото ако дойдат после чужди хора нас да управляват, що ще чините, питам аз? Я не съм съгласен с подписки. Какво ще стане? Нашето въстание ще стане в ръцете. Чакай, що той пълномощно, бе? За кой да той? Не искам да има пълномощно. Не искам пълномощно е. Кой не иска да подпише? Абе, на къде ти се обясни после, що е пълномощно? Вие и вашето управление. Аз такива хора въстание не вдигам. Чакай, Братя, от 3 месеца стягаме тази кървава сватба, за което ви повярвахте. А сега какво? За един лист хартия дигнахте шум до небесата. кой не иска да подпише? Вие оставай, войводо! Мечене и вие муховци. Братя, вашите мечкарски си седеца. Дойдете ви, ако не на помощ, то да се простим за последен път. Аз отивам. След сме, войводо! След сме! Накъм гънеще! Накъм гънеще! От 3 месеца сватба стягаме се, дали ще питаме булката, бре! Аз всички да минам по реда си! И както го викна войводата, така да бъде! Аз не съм боря за менци! А за вас, ако вие оцелете и постигнете това, що вие го искате, него ще наричаме свобода. А ако оцелеете вие, ще оцелея и аз. Повярвай, войводо, в моя Бог. Да има учи той да тъпчам пищолите в силяха си. Тъй, право. Всичките ви се право. Искате ли вие свобода или ще оставите мир на рая на султана? Свобода! Пожалите, бре! Ами ги се колиби! И аз, баща си стоп и имам на къде. За делото ще подпиша. Бог да помага! Дай! Чурбаджиите са не жалък, вие, бе! Отче, да подписвам, отче! Абе, подписвате. Господа, там събрали ни пари да ми за делото и ще подпиша. Браво! Браво! Браво, Хаджи Михале! Браво! Живей, Михал! Да направи право делото да подпишем синца! Синца! Ще подпише! Иляду лири дава си века! Още сложи отици! Браво! Браво! Я войводите да се не карат. Айде да подпишем всичките. Калгани ще я дай. Калгани ще! Войвода. Народа иска. Видела войводо. Назначен съм. Кандишите всичките. Ей! Сите да се подпишат след теб. Сите. Аз, Иван Соколова,
Подписвам се в името на свободата българска да въводи войводата да бием погареца. За свобода, братя! Смъртна тиранина! Смъртна тиранина! Трябва да й казваш и Левски. Живешите войводо. Аз, Волов, се подписвам за свободата българска. Слагам си подписа за нашата България. По-важно е да пестим заедно. Отче, що ще речеш за по-нататъчното заседание? Какво да реча? Трябва, братя, да се закълнем. Да се закълнем! Кълнини! Братя! Люде! Чева на Христовата църква! Прадедите ни викат от своите гробове! Нямаме ли смели и решителни наследници, мъжа на нашето отечество, оръжие да вдигнат, прапорци да развеят и милото си отечество да освободят? Ще слушате право моите слова. Ще се закълнете в кръста свята го, за да не ви пърнат трепелят ръцете, когато пръгате по душмането утре. Слушайте и повтарите гласно. Ако ми е свято Божие името. Ако ми е свято Божие името. Ако ми светло си е оръжието. Ако ми е светло си е оръжието. Ако ми майчино сладко е млеко. Ако е майчино сладко е млеко. Свободата и отечеството да умре юнашко. Свободата и отечеството да умре юнашко. До последна капка кръв ще си пролея. До последна капка кръв ще си пролея. Дорде, врагу и тирано одолея. Дорде, врагу и тирано одолея. Назад не ще да се повърна. Назад не ще да се повърна. Докъде желанието си не изпълна. Дорде желанието си не изпълна. Такова обещание сега давам. Такова обещание сега давам. За бъдеще пред Бога ще отговарям. За бъдеще пред Бога ще отговарям. Амин. Правете! Правете! Хора, къмър! Гръцка не вам веднага! Заклещи! Мабо не си само ти я снимаш. Заклех се! То с камерата, къде си изпери. Може. Заклех се! Заклех се! Заклех се!
Заклехте! Заклех се! Заклех се! Заклех се! Заклех се! Иска да види тока. Ай, бак. Заклех се! Заклех се! Заклех се! Заклех се! Заклех се! Ало! Еми, точно сега се заклеваме. Заклех се! Ага. Ама тук при нас е така, бе. Късно се мръква, късно се заклеваме. Заклех се! Ага. Не. Оска се е дома на горещо. Заклех се! Тук до мен с половинката рекия. Господи, люде Твое, и благословено достояние Твое, православному българскому народу, на съпротивния даруя. Ай, че те вам правих запис. Господи, люде Твое, и благословено достояние Твое, православному българскому народу, на съпротивния даруя. Спаси, Господи, люди Твое, и благослови достояние Твое, православному българскому народу, на съпротивния даруя. Братя, сега в синца сме една душа, една воля, една мисъл. Душата ни е свързана с свята клетва, а мисълта ни с свободата на България. Да бъде ли тя свободна или не? Който е готов, дори с мен, този велик ден, столет, ситва ни ножа! Оружие! Да живее България! Оружие! Всегда ни ни присно и во веки веков. Амин. Някой ме поместил сламката тук. Верую во единого Христа Балганского, ако той е твой Бог. Видим же всем и мръсни турци да не видим. И во единого Господа Исуса Христа да погибнат си врази до конца. Нас ради човек и нашего ради спасение, да се намерят мръсници сметения. Че чагосте беше ни потище го ся от Духа Свята и Марии Деви, да се сметят мръсници шамските предели. Погребен и възкреша го в трети ден, да се не намери агарянец ни един. И пак и градуща го со слово суди живи, да изчезнат от земли български, отоманци до един. И мертви ме Гоже царство не будет конца,
да са крушитна, а гаянска власт до конца. Та година не засеч. Марта Киралила! Братя! Историята ще отбележи този ден, това място, което сме се събрали. Днес, тук, сред тези столетни буки, се събира за пръв път от 500 години насам с първото българско Велико народно събрание, което ще реши съдбините на народа ни. Да бъде ли той свободен или не? Мили мои братя, вие сте първите български делегати, най-чистите, най-безкористните, защото вашата единствена чест е огромната от Коршува или Бесилото. Щете ли ви останете мир да рая на султана или искате свобода за майка България? Аз не стареем! Бог е с нас, братя! На оружие! Марта Киралила! Отче, благослови нас, благослови делото, благослови България! Да сторим всичко за България! Библията, бе. Благословен Бог на всегда ни присно и во веки веков. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение подаш Господи православному българскому народу и сохрани его на много Кой трябваше да